Стой тук. Влог номер 101. Какво става на нашата тераса? Голи жени. Кои са тия голи жени? Не ги помня. Някакъв фотограф снима една гола жена на нашата тераса. Вижте ви, какво правите тук? Бажа, не е лайв канала. Не, това ми е за влога. Кажи нещо за влога. Това е Алекс Манчев. Аз съм бъдещ порнограф. Мисля да се пробвам като порно продуцент. Знам, че този бранш е неразработен в България. И забранен доста. Ей, смисля, това много неща в България са забранени, но това е друга тема. Мелани, здравей. Здравей. Кажи нещо на феновете си. Искам да кажа, че Лоти е най-хубия чай. Така ли? А освен това? Така е. Освен това, че снимам с най-готините хора и съм в много готин басейн. Супер. Оставям ги да се снимат. Това е. Толкова. Да. Пари ще ни дават ли тия хора да се снимат тук в басейн? Не, ние ще им даваме. Що? Ще им даваме ли? Що ще им даваме, като снимат на нашата тераса? Страшна работа. След като наснимахме, който трябваше да снимаме, разхождаме животното и отиваме да си купуваме храна. Не? Криш ли са? Що? Както казах, да. Снимахме всичко, което трябваше да снимаме в басейна. За утре всичко е организирано. Снимаме от 12 на обяд до 12 вечерта. Но утре от към 9 часа почвам да събирам техника и да си подготвяме задачите. Да ги бутаме една по една всичките неща. И общо взето са такива нещата. Сега ще си хапнем една вечеря и приключваме за деня. Не знам какво друго. Влог 101 ще е скучен. Това е. Целият ден премина пред компютъра. И подредби за утрешните сцени, графици, бюджетиране и така нататък. Организиране на хора, осветление. Всичко нужно за утре. Утре ще е доста сложен клип. Изцяло студиен, но доста сложен. И така. Ще се видим на снимачния ден. Това е за днес.